Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. За кооператорите и кооператорките от трудово-кооперативното земеделско стопанство село Мадан Михайловградско, работния ден започва с песни и радост. Пред тях стоят основните задачи. Организационно-стопанското укрепване на трудово-кооперативното земеделско стопанство и осигуряването на високи добиви. Затова трябва решително да се подобрява организацията на труда по звена и бригади. Повече от 70 000 земеделски стопани от Ломско околие поеха социалистическо обещание и обявиха съревнование на всички околии в страната. Обещаваме пред родната българска комунистическа партия и пред нашето народно правителство да напрегнем всички свои сили за изпълнение на плана за селското стопанство през 1951 година, да създадем високо продуктивно животновътство, да постигнем най-високи добиви от земеделските култури. Да приготвим повече силажиран фураж. Да получим от декар по 3500 кг домати и по 1300 кг пипер. Да запазим добитъка и да не позволим на класовия враг да удре по нашето животновътство. Това е ничия земя. И да, така беше някога у нас. Борихме се за рекорден млеконадой, за рекорден добив от декар, за удвояване на селскостопанската продукция и срещу класовия враг. После класовият враг победи ли ни не знаем, но със сигурност стана нещо и с млеконадоя, и с рекордните добиви. Промениха се и думите. Вече не говорим за социалистическо съревнование, а за усвояване на евросредства. А героят на днешната ничия земя добре познава и двете. Всъщност, за усвояването може да има и по-големи познавачи. Но за социалистическото селско стопанство едва ли. Сега ще се уверите сами. Не разбирам нищо, ние го караме да прави пораж, ние го да разбира от хранене, нищо не разбира. Той знае, че кравата еде и с**, и нищо не разбира. От нищо. Остави ми сега път, я правя селекция. Каква селекция? Няма кой го казва. Не можем да се довериме на Сулю и Пулю, за това, че гледал овце, той си овчар. Не може човек овчара да се пише на... Аз правя селекция. Той не прави разлика между секс и селекция, но пък бил селекционер. Какво селектирате? Така говори, така мисли и точно така не цепи басма на никого. Той е Йордан Малджански и е агроексперт, който е учил при Цено Хинковски, голям български учен, генетик, създател на много породи животни и с принос в световната наука. И ако всеки път, когато влезете в магазина си, задавате въпросите, защо картофите са от Египет, месото е от Аржентина, а доматите от Полша, къде е родното производство и най-вече защо всичко е толкова скъпо, слушайте внимателно. Отговорите търсим от най-подходящия човек. Господин Малджански, за мен е чест и удоволствие да се видим. Можем ли да си говорим на ти? Можем, разбира се. Защото старши научен сътрудник, човек с много опит, експерт по земеделие и животновътство. Затова питам, може ли на ти? Може, разбира се. Казваш, България произвежда колкото за Бог да прости. Така ли е наистина? Еми не е това. Всичко ритуални функции, колко имаме. Овцевътството е вече ритуално. То обслужва определени празници. Великден, Гергьовден, защо да бъде към Министерството на земеделието? Министерството на земеделието трябва да се занимава с производство и да храни нацията. Ми като не я храни, да мине към Светия Синод, те и без това работят за Бог да прости. Ние имаме така наречения сега, ние нямаме капитализъм. При нас има партиен капитализъм, което значи, че партията решава всичко. Идва тая партия на власт, ликвидира останалите и почва да се реди едни техни малоумници. Абсолютно. Абсолютни. Какво да управляват? Може ли сложиш един човек да управлява някакъв производство, който няма 2 грама мозък? Нищо учил това. Министър на земеделието, питайте, какво е завършил.
фактурирала трици в една мелница. Министерството на земеделието, знаете ли колко са шкалинки работят там? Много. 18 хиляди. И 4 хиляди в напоителни системи, колко са наха? 22 хиляди. И никой нищо не разбира. Ние създаваме някакъв хаос, разграждаме някакъв модел и сега управляваме хаос. Къде се намираме? Намираме се в Враца, не сме в Донбас. Нали, да не са и да не мислят хората, че в момента сме в Донбас, нали, защото така са бомбандирали. Тук и във Враца е бомбандиран в момента от демокрацията. Това е най-големият месокомбинат на Балканите. Който... Това е бил най-големият месокомбинат? Най-големият месокомбинат и той е работил само 3 години преди демокрацията. Той е струбал 8 милиона и 500 хиляди долара само оборудването вътре. С три поточни линии, което значи едър рогат добитък, свине и требен рогат добитък, агнета и така нататък може. Значи има поточна линия за шунка, за колбаси, за сушение, всичко от до. Само инсталацията му, където е хладилната инсталация, прибира не знам колко тона амоняк и така нататък. Всичко, това всичко отговаря на европейски изисквания. Могат да работят и трите поточни линии едновременно. И какво стана? Бомбардираме демокрацията. На ден тук са клани по 2500 прасета. На ден и 200 говеда. Тук са работили 600 души. Викам, къде работеха толкова? Еми вика, обезкуствачи, 300 души обезкуствачи, това, което го взимаш. Идете да видите сега, ще видим по края на препарата, да видите има ли обезкуствачи. Всичко идва на кълъп, изренски, кожи, всекакви буклуци. А тук трябва да го обезкустиш това месо. Това е работило 3 години, ето го вижте, му стана какво. И после какво е станало? После го ето приватизират, всичко изрезват вътре, всичко е работило с нераждавейка, всичко е коси. И ето го докъде е докарвам. Приватизират и продават ето, вижте, техниката ето, вътре. Това, вътре, техника такова. Това е страхотно престъпление. И как ще качиме ние горе? Значи, когато системата, ето аз тук съм го нарисувал, когато системата е подменена и случайни хора влизат в нея, целият този модел социален е обречен. Обръчен, слагаш един некадърник и той всичко надолу по системата умира. Той първото нещо, което ще направи, е да елиминира умните хора. Ма ти много разбираш, викам, къде работиш? Викам, никъде не работя. И що не работиш? Не мога покрия критерия за некомпетентност. Това е. Некадърник след некадърника, нещата се натрупват. И народът бяга. Добре, да, когато някой го е приватизирал, защо не е продължил да работи? Ма не може това направено да обслужва едро животновътство. Сега ще ви заведа да видите къде е бил свинен комплекс Рогозене за 100 000 прасета. Всичко е сравнено с да. Ние имаме, във всяка една област имало промишлено производство. Да. Свиневътството е било, примерно, Дунавци, Винио, всичко е карано от тук. Като тук е его 100 км до София. Да. И като им казват 2500 прасета, та няма... От тук до Вили няма едно закон. А от какво едеме? Мислете си. Нека внос нещо от някъде. Бе, някой нещо влачи. Някакви кожи, някакви мури, някакви бели дробове. Всекакви други, но не е истинско месо. Това трябва да е ясно на българина. Какво нали еде. Всичките буклуци, които са включително и суха кръв, която е биологичен отпадък, която суха кръв трябва да се загрубява. Но ние хора на Запад изсушават и ни я дават, защото каквото ти я благаш вътре и когато взимаш някаква проба, тя реагира на месо. Ние си нямате да представя. Аз едно, даже те се слага, да мога се слепа, се слага там един химически елемент, който се слага при правенето на сапун. Се слага в храната? Да. Какви салами, какви луканки и каква кайма едете, ето това го оставам да мислят на хората. Това са абсолютни буклуци. Всичко, където има за изпръгането, идва тук в България, за това всичко ни боли. Нямате си на представа въобще за какво едеме последните 30 години. За това сме се разкривили всичките и не можем да ходим. Сега гледах една снимка на една бабичка преде на гурката, тя е на 117 години с сина си, който е на 102. Един плед.
И това е снимано от Мечников, който е идвал в България и е видял и каза, идете в страната на столетниците. Но всичко е било животно върди. Всичко. И свежа храна, лакто, бацило, българко, всичко. Сирение, казано по-бърчански дум. Това е чиста храна, какво дава и чист въздух. И дай рано за движение, защото един овчар днеска минава 10 км. Развитието на животновътството осигурява храната и облеклото на народа. Селените на времето, ми тук като умре, се си работи нещо. Ми ще извадиме пари, вместо са 4 милиона за възстановяване и развитие, да сменяме на мантинери, защото като ходиме ще паднеме. Ние ще паднеме, защото сме гладни, не мога ходиме. 52 милиона. Да броиме калинките, да броиме таралежите, да храниме леди какво си. Най-малката програма е за 800 хиляди. Ще да поверим ние на разни там, пирека, еколози. Това всичко го изпребиваме и да се маха. Си върнем чичо на село и хората и те си го броят всичко това нещо. Ще им направим по една оранжерия, ще им направим всичко на тия хора, за да ги стимулираме да се върнат. Така как го развалихме, сега ще извадим всичките пари и ще го направим. Няма да метеме улиц. Метенето с така наречените, как беше, заетост. Това е такава измислена дума, няма, има си работа. Заетост значи да имитираме работа. И ние да плащаме за тази цялата. Няма такава. Всичко това почва да прави реално производство и държавата си за него. За да могат да дойдат и туристи да кажат, ей, както било на време. Биеме там, ма се наядахме с кебабчета, всичко, има бол. Ето. И сега като дойде един турист, кажете, какво мога да дадем? Обратце, като тук е имало от пиле млеко. Къде е? Тук е имало врачанската менуга. Уникално вино. Има ли го? Няма го. Всичко е сринато. Тук е имало 2500 прасета са клани на ден. Няма ли ви приказвам за какво? Тук няма, тук Враца е уникален град, защото около цялата Враца е заобиколена с вилна зона. Няма врачанин, който да направи. Това е най-бедният човек с един тон вино. Дете ли ти се какво? Нищо. Сега вече няма нищо. Сега няма нищо. Вили, тук е вили. Защото е бил 52 000 души са работили във врат. И те са работили в структурно определение, такива предприятия с големи заплати. Химко, Челека, всичките тия. Това са взимали над 500 лева заплати по това време. Плюс, защо си не направи една виличка? Защото обичат живота, яденето, пиенето. Така. И сега какво? Всичко това е мъртвило. Ще ви го покажа да видите за какво са. Влизат едни пенсии. Ние нямаме нищо. Нищо не произвежда, брат. И как ще живее този брат? Ето, до там го докарахме. Ничия земя, ничия земя. Еми да. Ние му викаме пустиняци, вие му викате ничия земя. Пустиняк. Вътре има израснали такива дървета. От това някакъв частник го занимава, таболекър, лекър, фенантико. И целият двор на ДДС-то е с фотоволтаици. В урбанизирана зона, в който има докаран газ, има ток, има мръсен канал, има вода, всичко, ние сме направили фотоволтаици. Всичките партии, които са, приемат евроатлантическите ценности, но те са ценности за тях. Ако тези ценности, изразени в бедност, глад, безработица и мизерия, и ми сменяме ги, те ми изнасят само на тех. Какво значи, какво ни предлагат? Кажете ми, една партия има, защото алтернативата на десното е лявото, нямаме го. И какво? Те ни предлагат още от същото. Ние сме минали два програми периода, 28 милиарда. И няма какво да едеме. Къде са парите, бе? Питам ви. Защото със същите пари Румъния се разми. Румъния има 15 милиона овце, 7 милиона кози, 1,5 милиона крави и така. Изнасят само 4,5 милиона агнета. Румъния, ето, през Дунав. И ние си приказвам. А у нас какво е положението? Трагедия. Какво е положението? Нищо нямам. Тие са 28 милиарда само са от Европейския съюз. Плюс националните доплащания от бюджета са 38 милиарда. 38 милиарда да развиваш селски регион. Кажете, какво сте развили? Питам ги, как ще? Кое ще стимулират? Малкото и дребното и глупости на тръкалете. Колко са малките и дребните? Вие знаете ли колко имаме? Те мълчат.
Тръгнали сме, когато влезахме в Евросъюза и първата програмен период, 1 300 000 души са се регистрирали като земеделски производители и чакаха някакви помощи от Европа. Миро Найденов ликвидира първите 500 000 души от раз, като обяви критерия за допустимост, да им даде помощи, който има до 5 крави, приключва. А те основното беха, 92% беха с 5 крави. Така, тия хора изклаха кравите и ги няма. Това какво е? Поделение. Тук се обучаваха всички уния, които са завършили висше учебно заведение. Тогава идваха тук като старшини школници. Сега тук има някакви смеса на една рота, такова имитиращи такива платени войници, мъже, жени, всекакви такива. Единствената така бойна готовност, ако излезат, нали, и противника ги види, да умре от смях. Иначе... Ама добре, де, тук е имало огромни сгради, всичко е пустиняк. Пустиняк! Разрухата и... тотална! И тук сме на ничия земя. Шашева работа, казваме. Шашева работа, прав си, че е шашева работа. И това да го развалиш. Президентът е пряко избран. Плюс това е главнокомандващ. Той може ли да ми каже как ще изхраним армията, как ще облечем и как ще обуем? Ние сме имали ведомствено производство. Ведомствено производство, армията се изхранваше сама. Тя си произвеждаше месо, яйца, всичко. Ти какво искаш? Армията да работи сама и сама да произвежда? Не. По принцип, трябва да направим модел, който да можем да знаем как ще го изхраним. Какъв е модел? Твой модел? Моя модел е много точен и ясен. Алтернативата на глада е ядене. Алтернативата на безработицата е работата. По следите на българското земеделие и животновътство стигнахме и по-далеч в равносметката за състоянието на пазара. А и жалките опити за спасяването му. Останете с нас!